Начини за предпазване от заразяване с гонорея Най-сигурният начин за предпазване от инфектиране с гонорея е използването на презерватив. Важно е да се знае, че презервативите не осигуряват пълна защита от полово предавани заболявания. Измиването на половите органи и вагиналните душове след полов контакт не предпазват от полово предавани инфекции, в това число и от гонорея. Световен мащаб все повече се подчертава ролята на профилактиката и образователните програми за ограничаване на заболеемостта на полово предаваните заболявания. След доказване на инфекцията е необходимо да се осигури преглед и изследване на вероятните източници и контактните лица. Необходим е задължителен контролен преглед на 7 и 14 ден след лечението поради големия процент на резистентност на случаите. Полово предаваните болести доста често се предават свързано така наречените съчетани инфекции – сифилис гонорея, сифилис хламидиаза. След 1990 г. се наблюдава прогресивен спад на заболеемостта от гонокукция в национален и европейски мащаб, което доведе до подсеняване на това заболяване и много диагностични пропуски. Профилактиката изисква стройна информационна система за ефективен контрол, съобразена с най-актуалните критерии в диагностиката и лечението.